Здравейте, аз съм Неси и това е първи епизод на Bulgarian Craft и много ми лаги. Аз колко FPS снимам? Май са 30. Да, не знам. Чай, сега ще правя FPS-то. Ще спра за малко клипа и ще правя FPS-то. Ели, пази ме. Здравейте, аз съм Неси и се върнах и съм с 60 FPS. Ако знаете какво означава това. И сега лаги ли ти? Ами средно, по-малко ми лаги. Преди... Той не се личи много в клипа. Преди ми лагише, ама много. Или просто когато снимам в този сървър лаги. Ели, там има къща, има хора с Diamond брони. Къде? Тази За къща, те ли? в тази къща. И там имаха една база. Да. Погледни нагоре, Чак. обърни се къде съм аз. Да. Видяхте? Виж с какво съм. Да, с Лакси. Ще стрелям стрела нагоре. Пази се, Ели! Ще падне всеки момент. Пада. О, стрелата пада някъде. Айде да стреляме стрели във въздуха. Не, аз искам да се намерим място на къщичка. Ще ти кажа кога да се пазиш. Вау, къде падат стрелите? Лава! Къде? О, мъгъл е! Ще да умра. Ти ли го щупи? Да. Не, ще махне къщата. Давай, да я махни, голяма работа. Искам да видя какви ще бъдат физиономиите, като лавата изгори къщата им. Не, Ели! Добре, де. Тя са гадни и ни правяха номера за тъй. Хайде, бягай! Аз ще ги гледам отгоре. Ама той има дупка, трябва да я запълним. Крафтинг тейбъл! Къде? Намерих се го. На пътя. Просто един нормален крафтинг тейбъл. Аз ще гледам отгоре как гори къщата. Ела с мене. Да се радваме. Колко бавна лава. Да се радваме как гори къщата. Защото тия ни правиха номера. Аз гледам отгоре. Добре, защо седи сам там? Не, просто имало е дупка долу. Знаеш кой ми хрумна? Пази се. Хайде, купай, не си, купай! Аз ще махна този кобълстон. Ели, пази се сам да не изкопая нещо под тебе. Мале, как Ама ще не мога, да падна? не мога да махам кобълстона. Имаш ли кирка? Да. Чакай. Аз нямам никакво дърво. Махни това. Махни кобълстона. Ама не знам дали може да се махне. Може. Айде де лава, дай да я накараме да се движи. Чакай, трябва да има зомби! Ще да падна в лавата! Не си помогни ми! Паднах в лавата. Край. Идвам да те спасявам! О, ти се спаси. Две Браво! сърца съм, Еля. 2 сърца съм. Нещо ма стреля. И ти ли видя, че Няма нещо се нищо. изстреля отгоре? Ние ще се изстреляли стрела с нижна топка или нещо? Зомби! Още зомбита! Не си! Аз отивам. Зомби! Качвай се нагоре. Нагоре знаеш ли, че... Има зомби! Голяма работа. Знаеш ли, че нагоре има сняг? Ели! Какво? Аз не. Аз качвам нагоре. Сериозно ли така? Аз ще пия пръста с... С какво?
С меча. Значи, Като... че горе има сняг. Там вали сняг. Да, Вали ли? нали е планина? Вали ли? Не валя. Аз като се бях качвала тук горе беше валяло, обаче не съм снимала клип. Тогава Тя имах... тогава изобщо не имала ли си? Да. Къща! Къде? Има още един крафтинг тейбъл. Забих. Край. Намерих се! Не си тук. Ехо! Виждам те. Ето тук има къщата с крафтинг. За жалост това би трябвало да е края на този епизод и чао чао от мен.